всички знаят как изглеждат спътниците, къде се намират и каква функция изпълняват. Или по-точно, не всички хора знаят каква функция изпълняват спътниците. А знаете ли всъщност какви неща улавят и заснемат спътниците? Някой от вас виждал ли е подобни кадри в интернет пространството? Предполагам, че не, или поне по-малък процент от вас са виждали подобни кадри. За какви кадри и сигнали говоря ли? Именно днес в този видеоклип, приятели, ще разберете за всичко подробно. Аз съм Айхан Инфая. Ако ви харесва съдържанието, което качвам, клиповете, които създавам за вас и разбира се контента, който всяка седмица правя за вас, бих се радвал да ме подкрепите с супер благодарности. Долу под видеоклипа ще намерите бутона благодаря. Натискайки върху него, вие помагате не само на мен, но и на един български YouTube канал да се изкачва на все по-нови върхове. Бих се радвал от цялото сърце за вашата подкрепа. И нека видеоклипа започне сега. Вярно ли е, че космическите кораби могат да летят близо до горещото Слънце? Кой ни наблюдава от орбита и защо на Луната се появяват странни сгради и повреди? Изглежда не е трябвало да знаем отговорите на тези въпроси, но благодарение на сателитите вече ги знаем. С вас е Айхан Инфая и днес ще ви покажа неща, които са заснели спътниците. Миналата година спътникът на НАСА IT-304 е изследвал Слънцето и са заснели необичайни кадри. Може да ги видите. Нещо подобно на космически кораби. Те са се появили в непосредствена близост до светилото в края на октомври 2020 година. И ден след приближаването, един от тях е стрелял към Слънцето. Визуално изглежда като някакво лъчево оръжие. Не се знае какво точно е било и как обектът е успял да лети до горещото Слънце толкова близо, но може би тези НЛО кораби могат да обяснят периодичното активиране на слънчевата активност. Оказва се, че не само тези два обекта могат да долетят до нашата звезда толкова близо. През същата 2020 година през пролета сателит на НАСА е открил друго НЛО точно близо до Слънцето. Изследователската мисия на НАСА, наречена СОХО, наблюдаваща състоянието на Слънцето, е направила няколко снимки на странният обект. Според уфолозите това е НЛО кораб, който е летал възможно най-близо до звездата. В началото дори самите уфолози са смятали, че това е невъзможно и че сателитът е заснел някаква аномалия и слънчев материал, но след многобройни анализи са стигнали до извода, че обектите са изкуствени. Той е имал много прави ъгли и формата на обекта е изглеждала твърде правилна. Следва друг странен обект, който е записан отново от спътник на НАСА, близо до Слънцето. Спътникът е заснел някаква кубична форма, неидентифициран обект е прилетял покрай Слънцето с невероятна скорост. Служителите на космическата станция са предали видеозаписите на Слънчевата динамична обсерватория, но дори учените не са успели да стигнат до заключение. Какво е можело да бъде това? Теоретиците смятат, че на видеото отново има НЛО кораб. Извънземни. Според някои от тях, извънземните използват Слънцето като порта или портал за пътуване между звездите, докато те вярват, че извънземният кораб е в състояние да манипулира различни явления и сили по неразбираем начин. Нека да разгледаме друга странна аномалия, свързана с Слънцето. В края на декември миналата година сателит на НАСА е заснел огромен неидентифициран летящ обект с цилиндрична форма, който не просто е бил близо до звездата, но е напуснала повърхността й с невероятна скорост. Ако говорим за една снимка, то тогава това би било повод за дискусия, но снимките са били няколко и съдейки по тях, наистина около Слънцето е излетяло нещо. Не е ясно как нещо не е изгоряло при тези екстремни температури. И второ, съдейки по мащаба на обекта, той е бил огромен. Той не е малък дори в сравнение с Слънцето, но все пак нашата звезда е около 109 пъти по-голяма и 330 000 пъти по-тежка от Земята. Такъв мистериозен обект повдига много въпроси, които нямат отговор. Черен рицар. Нека се преместим от Слънцето по-близо до нас, директно в земната орбита. Сателитите са фиксирали странности и тук и една от най-мистериозните от тях е Черният рицар. Смята се, че е открит в края на 19 век от самият Никола Тесла. Обаче визуалните факти са се появили около 100 години по-късно. През 1998 година на едно от сателитните изображения може да видите как този обект кръжи в нашата орбита. Учените смятат, че черните рицари са най-често срещаното термично одеяло, хвърлено от космическа станция, или това са просто космически отломки. Уфолозите са сигурни, че това е изкуствен спътник на Земята от извънземен произход, чиято възраст може да бъде хиляди години. Интересно е, че черният рицар не се е усещал дълго време, но през 2018 година се е появил отново. Астронавтите на НАСА са успели да заснемат черен идентифициран летящ обект, който много е наподобявал предходната аномалия. Може би това са космически отпадъци или това наистина е изкуствен спътник, който е пристигнал отдалеч и който всъщност ни наблюдава.
Цифра на Марс. Странности могат да бъдат намерени не само близо до Слънцето или върху нашата орбита, но също и на съседни планети. Така преди около 5 години уфолог проследил сателитни изображения на Марс и е открил голям обект под формата на круша, която е паднала на една страна в долината близо до кратера Индевър. Изображението не е с най-високата разделителна способност, поради това уфологът не е успял да разбере какво има пред него – свален сателит или аварирала космическа капсула, но от страната на артефакта той е забелязал числото 5. Също е можело да се види буква наподобяваща V в долният ляв ъгъл на обекта. Разбира се, възможно е това да е просто илюзия, причинена от лошото качество на изображението или виждаме нещо, което го няма. Но какво ще стане, ако този обект наистина съществува с истински номер и буква? Как да обясним това в такъв случай? Лунни пирамиди. Не само червената планета е пълна с мистерии, но и нашият спътник. Снимките на Луната повдигат още повече въпроси, понеже тя е снимана по-често от Марс, което означава, че мистериите свързани с нея са в пъти повече. В архива на НАСА има заснети кадри от пирамиди на Луната. Дори като част от мисията Apollo 17 има снимки, която само преди няколко години се е смятала за преекспонирана. Очевидно е страдала от прекомерно излагане на светлина, но след известна работа с контраста на снимката всичко излиза наяве. Виждате ли това, което виждам и аз? Мислите ли, че това е истина? Или това е просто обикновен пейзаж? Пирамида на Церера. Ако сте за версията с лунният пейзаж и артефактите, тогава не бързайте с заключенията. Оказва се, че много други пирамиди могат да бъдат намерени в Слънчевата система. Следващата от тях е открита преди няколко години на планетата Джудже Церера, която е част от астероидния пояс. Според НАСА, ширината на симетричната пирамида на Церера са около 18 км, а височината е 6,3 км. Според учените те са приели обикновен кален вулкан за пирамида, но уфолозите естествено не са съгласни с това. Те вярват, че пирамидата е с изкуствен произход и че е издигната от представители на извънземни сили, които дълго време наблюдавали земляните от своите бази. Но какво е това? Поредните фантазии на уфолозите? Съвпадение или истинска сграда? Руини. Въпросът придобива нов тласък, когато започнете да изучавате още повече лунни изображения, така че някои от тях можем да видим на повърхността на спътника, нещо наподобяващо руини, дори въпреки лошото качество. Може да видите достатъчно ясни линии и нещо подобно на древни сгради, които са се срутили с времето. Много уфолози смятат, че сателитите са заснели истински руини на древни градове, артефакти, показващи, че представители на високо развита цивилизация някога са живели на Луната. И какво мислите? Живели ли са някога супер интелигентни на повърхността на Луната и сега са под лунната почва или на снимката просто виждаме обичайна лунна повърхност? Споделете вашето мнение долу в коментарите и останете с мен до края на видеоклипа, за да видите какви необичайни неща са заснели сателитите не само в космоса, но и от него. Наистина нашата планета крие много странности. Тъй като днес вече говорихме много за НЛО кораби в космоса, защо да не ви споделя още повече за тях? Особено след като едно сателитно изображение изглежда е уловило НЛО, което е било точно на нашата планета. Чрез сателитните карти потребителите са открили кръгла структура на морското дъно. Диаметърът му е около 7 км и се намира на 566 км от брега на Лима. Това е столицата на Перу. Кръгът се откроява доста ясно на фона на морското дъно, но по-скоро прилича на хълм. Според учените този обект на дъното на океана е просто грешка в системите. Те обясняват, че използват информация от множество източници. Източниците нямат различни разделителни способности. Нивото на детайлност понякога не съвпада. Въртящ се остров. Нека се отклоним за малко от темата за НЛО корабите. През 2016 година в Аржентина са открили нещо, което не е отстъпвало на НЛО кораб. Говорим за мистериозен въртящ се остров, наречен Окото. Това е плаващ остров, който е постоянно в движение. Острова е голям и е под формата на кръг. Въртящият се остров е бил открит съвсем случайно. Изследването на острова е показало, че газта, която се намира под водата, му помага да плува и да се върти, но никой не знае как този остров се е образувал там. Странни геоглифи. Много от вас са чували за геоглифите на гигантските модели и фигури на Назка, които се намират в Перу. Знаете ли, че геоглифи може да намерите и на други места?
включително и в Казахстан. През 2007 година сателитни снимки са заснели странна аномалия в Костанайска област, наречена още площад Ожагай. Този геоглиф е под формата на кръст, вписан в квадрат. Страната на този квадрат съставлява 287 метра. Това е много по-голямо дори от основата на Хеопсовата пирамида. Квадрат, който може да се види само от птичи поглед. Състои се от могили. Учените смятат, че обектът е бил създаден преди около 8000 години. Въпреки че това е почти всичко, което се знае за този геоглиф, не е известно как и кой би могъл да построи тази структура. Геоглифи в Близкият изток. В Близкият изток те си имат свои собствени геоглифи. Те се простират от Саудитска Арабия до Сирия, подобни на предходният квадрат, за който ви споделих. Те могат да бъдат открити само от птичи поглед. Интересното е, че по размер те превъзхождат дори перуанските геоглифи Назка, които са считани за най-известните на нашата планета. Само в Йордания има няколко хиляди такива геоглифи, което е повече отколкото в Перу. Въпреки разнообразието им, почти всички имат нещо общо. Почти всички имат един общ компонент, формите им на колело, например. Учените са склонни да вярват, че възрастта на тези структури е повече от 2000 години. Целта на геоглифите от Близкият изток не е известна. Според учените, тези структури могат да се използват за каране на добитък с последващо убиване на дивеч, но това е само предположение. Да се надяваме един ден да получим отговор. И това беше всичко, приятели. Някой от вас виждал ли е подобни кадри? Долу в коментарите споделете вашето мнение. В началото на видеоклипа, ако си спомняте, ви споделих, ако ви харесва моето съдържание, бих се радвал на подкрепа от ваша страна с супер благодарност. Под този видеоклип ще намерите бутона благодаря. Натискайки върху него, вие ще може да подкрепите не само мен, но и един български YouTube канал да изкачва все по-нови върхове и нови върхове. Аз бях Айхан Фая, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. По този начин вие ще получавате уведомления, когато качвам нови видеоклипове в YouTube. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!